представяме ви готов бизнес за успешни предприемачи и инвеститори. Напълно оборудван пилчарник, разположен върху 7000 квадратни метра в село Побит камък, област Разград. Основната сграда е масивна постройка от 750 квадратни метра с капацитет за отглеждане на 18 000 пилета. Оборудвано с модерна техника. Автоматизирана система за хранене от 2 силоза с по 13 тона капацитет, напълно автоматични хранилки с фотоклетки, вентилатори за свеж въздух, охлаждащи пръскачки и голяма отоплителна печка на въглища. Специална рампа позволява директно товарене и разтоварване от камиони, гарантирайки ефективност и удобство. Обектът разполага и с трифазен ток, резервно захранване от мощен агрегат, трафопост на 20 метра разстояние и възможност за монтиране на слънчеви панели за допълнителни приходи от електроенергия. Освен пилчарника, имотът има допълнителни постройки за отглеждане на други животни като крави, овце или прасета. Идеално за разширяване на дейността и диверсификация на бизнеса. До производствената база е разположена и жилищна сграда от 150 квадратни метра, напълно готова за живеене с уютен навес отпред, 2 спални, хол, офис, кухня и 2 бани с тоалетна, перфектна за живеене и управление на бизнеса на място. Това е вашият шанс за печеливша инвестиция. Готов бизнес, напълно изградена инфраструктура, отговаряща на всички нормативни изисквания. Възползвайте се от възможността сега!